Здравейте, драги зрители! Вие сте с преданието Феномена Санджа. Аз съм Георги Николов. Днес сме на гости в село Бистрец, в пенсионерския клуб на СП 2004, село Бистрец. В момента сме с групата за автентичен фолклор Бисер на Перо, село Бистрец, с ръководител Станка Тонева, която има приз на гран-при от фестивала в Италия през 2016 година. Госпожо Тонева, първо нека да представим и вашия състав. Кера Атанасова, Костадинка Вълчева, Руска Кирова, Пенка Тодорова, Венета Колушева, Станка Тонева, Донка Янева, Марийка Каридова и Кера Кирова. Това е групата за автентичен фолклор, а гости в днешното предаване и гости на пенсионерския клуб са областният председател на СП-2004 и член на бюрото на Централния съвет на СП-2004, подполковник Хубен Ферлиев, също така и председател на Общинския съвет град Средец на СП-2004 и член на Централния съвет Мален Маленов, и също така и доктор Будуров, член на Централния съвет и завеждащ медийната политика на Централния съвет на Съюза на пенсионерите 2004. Ще ви помоля с няколко думи да поздравим тези жени, които с толкова жар и с толкова желание са запазили фолклора в нашия средецкия край. Много ми е приятно първо да ви поздравя от името на областния централния съвет, че сме тук на това място. Аз за втори път идвам тук. И тези прекрасни хора, певческия състав, с ръководител Станка Тонева, която миналата година, наред с тези награди, които вие изброихте, миналата година на националния преглед на СП-2004 в София, се класираха, заеха първи места индивидуално и групово, групата, която пя. Освен това, искам да ви кажа, че това мероприятие се организира непосредствено след четвъртия конгрес на Съюза на пенсионерите, който беше само преди 2 месеца в София и на който се взеха много важни решения. И освен това, там се обединиха още 12 сдружения пенсионери, която масата на пенсионерите на СП-2004 стана над 100 000 души. Замах за решение и най-важният тук закон, който трябва да се приеме, това е закона за възрастните хора. И предполагам, че сегашното правителство в този състав и ние ще настояваме този закон, който обобщава всичко, което е в интерес на нашите братя пенсионери. Заповядайте. Аз също искам да поздравя певческата група при пенсионерски клуб село Бистрец, която защитава освен себе си и цялата община. Наградите, които имат и приза, който спечелиха, се виждат на филма. Няма да повтарям. От мен само това да им пожелая да продължават по същия начин и да донесат още по-високи успехи и награди. За мен е голяма чест, че присъствам днес сред тези хора тук, които за пореден път
показва, че българският дух, странджанският дух е несломим. Като виждам условията, при които работят, а то е и в цялата страна е така, нека да се замислят тези, които са в политиката на България, да спрат да рушат българския народ, защото е такива хора доказват тезата, че не може да бъде смачкан българския народ, не може да бъде смачкан българския фолклор. Прекрасното пеене, което сега ще се чуе, и аз чух така при репетицията, за мен говори за професионализъм. За мен това не е самоденец, това е жив професионализъм. Затова им желая се така да работят при тези тежки условия. Никъде в света, където има такива мероприятия, не се работи при такива тежки условия. А ние българите го правим при най-тежките условия. Така че поздравявам ги, нека да са живи и здрави и да продължават в същия дух. Така, госпожо Тонева, нека да чуем и две песни поне от вашата група, да, за начало. Радито са буканили и Денкели любихме се. Yeah.
господин Жетония, да ни представите вашата група, след като чухме прекрасното изпълнение, с няколко думи да представите вашата история. С удоволствие. Групата за автентичен фолклор Серов Бистрец е създадена през 2002 година от група ентусиасти. Някои даже има тук и в групата сега. И тук не е било никакъв клуб тогава, едно празно помещение. Те са събрали, нали, направили са това хубаво помещение сега. И от тогава групата тръгва. В началото са били доста. Били са 15-16 жени. После вече аз съм отскоро, аз съм от 2006 година тук. От 13-та година, 2013 година съм тук само. И 10-15 жени пак имахме. Сега малко понамаляхме, но за напред днеска се радваме, че имаме нова членка на нашата група. Я приемаме с удоволствие. Ами, през тези 3 години имаме много големи успехи. Може би нямаше да имаме, нали, тези големи успехи, ако не бяха нашите спонсори, семейство Йорданка и Димитър и Янакиеви. И... Само ще го помоля фирми да не споменаваме. Няма фирми, те са наши приятели. Да. И музикалните педагоги, педагози Пепа Запрянова, Стойко Георгиев. Да, нали, те са ваши приятели и наши също. Ами с тях на помощ изградихме тези хубави песнички сега. Ами събираме се 3 пъти в седмицата, репетираме добре, празнуваме си понякога рождените дни, именните дни и така прекарваме времето. И в такъв случай нека да чуем и ваше индивидуално изпълнение, защото ние знаем, че сте доста добър изпълнител. И така казват. Виждаме тук зад нас са доста награди. Да ни кажете къде сте ходили, какво сте спечелили? Ами, на много места ходихме. Имам лауреатски звания в град Калофер, град Велико Търново, град Стара Загора и град Созопол. На много места други сме участвали
и имаме златни медали. Последната награда ни е спечелването на приза на Магда Пушкарова. Първо място имам на конкурса с песните на Калинка Сгурова. Първо място на песните с Комна Стоянова. И това е всъщност. Но това става просто индивидуално или да, съобщо? Да, индивидуално, едновременно и групата също така. Групата има много статуетки от Созопол, в Старопланинския събор във Велико Търново златен медал, Стара Загора сребърен медал, в Созопол голяма статуетка и втората година пак статуетка, и 15-та и 16-та година. В Италия първо място между фолклорния фестивал. А тук провеждаме вътрешните на всички, където сме се явили, имаме първите места. Преди няколко дни участвахме в Карнобат и там взимахме златни медали. Утре ги очакваме по почтата да пристигнат. Така че... Наистина пеете прекрасно и затова ще ви помоля. Нека да чуем още две песни от вашия репертуар. С удоволствие.
госпожо Тонева, все пак и тук имате пенсионерски клуб към СП 2004. Тук е и областното ръководство, общинското ръководство, централния съвет има. Кажете нещо. Ами, мога да им кажа, че ние спазваме традициите в нашия край. Празнуваме, като започнем след нова година. Бабин ден, голям бабин ден. Правим се 8 март. Трифон зарезан. Обязателно зарязваме лузята. Почти всички празници на селото си ги празнуваме. Поканваме и всички от селото да вземат участие, който желая, нали? И така си живееме. Помагат ли ви от Съюза на пенсионерите? Ами, ние сега ще искаме помощ, защото при голямото наводнение наводни са пенсионерския клуб и сега едва се движим вътре. Но това за напред предстои. Плюс това държа да кажа, че започваме подготовка за обичай голяма Богородица, който ще бъде сниман от дестинация България. Края на август. Сега сме в процес на подготовка още, но мислим да го поставим. И на панаира, предполагам, ние имаме тук на 28 август имаме селски панаир, да, така си казваме. Света Богородица. На Света Богородица, по стар стил, да. Ами ще изнесем програма, ще поканим няколко състава, но винаги средец са ни помагали. Със средства, оркестър ни пращат. Доволни сме за сега, само сега ще правим постъпки вече за малко вътре ремонта. Ами ще ви помоля в такъв случай, нека да чуем и още една ваша индивидуална песен. Ферлев, вие сте и от централното ръководство, пък сте и от областното ръководство. С какво ще помагате на отделните клубове по селата и съответно и по общините? Моята помощ, нашата помощ е в това. Аз мисля, че този клуб е един от 23-те клуба на община Средец и между 122 клуба на областта. Аз съм идвал, тук два пъти съм идвал в това село, заедно с кмета Иван Жабов. И тук имат проблеми, тя госпожа Тонева каза, проблема с наводнението, не само наводнението, аз като идвам на последния път, виждам и покрива нещо не беше добре, но уважаване от мен господин Жабов, кмета, инженер Жабов, обеща, че ще помогне. Освен това и спонсорите в лицето на госпожа Йорданка Янакева, и тя обеща, която е от това село,
Тя помагала, даже последния път, когато бяха на прилина на художествена самодейност и където бяха удостоени с златни медали, тя пое целите разноски, транспорт, хотел и така нататък, за да се представят достойно не само селото, общината, пък и областта. Нашата помощ е в това, където можем да съдействаме чрез кметовете най-вече, именно тези клубове да живеят един ползотворен живот, да има къде да отидат и съответно за бъдеще, да имат още по-големи успехи в самодейността, не само самодейността. Това е помощта, която ние можем да помогнем, не само областния, но и Централния съвет. Тук до мен е и моя колега, председател на Общинския съвет, той може по-подробно, от този клуб е в обсега на неговите 23 клуба в община Средец, той може да каже няколко думи да. Също. Заповядайте. Марианов. Помогнете ли? Разбира се, това, което каза господин Фералиев, няма да го повтарям. Аз с удоволствие обаче искам да споделя една малка тайна на Общинския съюз на СП 2004. Всяка година пенсионерските клубове правят годишно отчетни събрания. След тези годишно отчетни събрания ние и Общинския съюз правим общинска конференция. На тази конференция правим разбор как е действал всеки клуб по-отделно през годината, новите задачи, които сме получили от областното ръководство и от централното свеждаме. Но най-лесно е, когато разглеждаме културно-масовата дейност и просветна дейност. Защото тук трябва да кажа, че в общината има 15 певчески групи. Те не са малко, всички ходят по фестивали, всички се трудят, но в края на краища ние трябва да определим все пак на някакво класиране, които да ги наградим така леко символично. Най-лесно определяме първенеца. Разбира се, първенеца това е певческата група на пенсионерския клуб село Бистрец. Също най-лесно определим и индивидуалния певец на годината. Това е госпожа Станка Пеечева. Това беше моята малка тайна, с която искам да кажа, че и да ги поздравя и да им кажа да продължава по същия начин. След новата година ще има пак годишно отчетно събрание, пак конференция, на която им пожелавам да заемат пак след първите две места. Доктор Лутров, все пак да влизате и в главата за медийната политика, не трябва ли обществото малко повече да бъде заинтригувано от живота на пенсионерите? Абе, това може да стане само, аз го казах и на конгреса, казал съм го и в много предавания. Това може да стане само, когато сами започнем да си чешем гърба. Извинявам се за израза. А не да чакаме някой друг да ни почеше гърба. Аз поемам ангажимента като член на Централното ръководство и като сектора, за който ще отговарям, да се вкара най-сетне закона за възрастните хора, в който обаче и ще призува Централното ръководство малко да се направи промяна, защото този закон е направен преди няколко години. Има неща, които са изпуснати. Ето тук за самото спонсорство на такива групи, като тази прекрасна фолклорна група, трябва да влезе в закона за възрастните хора. Не може СП 2004 да чака на членския внос, който е 40 000 лева на година. Нека да не се заблуждаваме. А трябва да се направи това чрез закона, за да може и държавата да се ангажира. Крайно време е вече българската държава и българските политици да разбират, че не да рушат, а да почнат да се граждат. Значи читалищата, фолклорните групи, така наречената самодейност, въпреки че аз като така човек, който съм се занимавал доста време и с музика, искам да кажа, че за мен самодейност няма. Аз го повтарям, днеска слушам едно абсолютно професионално изпълнение, което отговаря на абсолютно всички критерии и ние трябва да започнем да гледаме на такива състави като професионални, защото разликата е в това, че те не получават това, което получават професионалистите.
и които професионалисти се пазарят преди всяко едно изпълнение. А тези хора правят това от душа, от сърце. Затова според мен трябва да се разчита най-много на закона, който трябва да влезе, крайно време е да влезе, който закон да се приравни в частта си с така наречените европейски изисквания, защото ние трябва да престанем да говорим за председателство на България, за членове на Европейския съюз, а да бъдем на опашката и да нямаме привилегиите, тези наши хора да нямат привилегиите, които имат пенсионерските съюзи оттатък в зад граница. Така че за мен е така може да се реши въпроса. Въпроса също може да се реши. Ние разполагаме, разбира се, на територията на областта и с други спонсори. Можем да водим разговор и с тях. И те да помогнат. Защото в края на кръщата тук се касае за българския въпроса за българския дух. Аз, ако ми позволите, ще споделя нещо. Наскоро бях поканен и участвах на младите таланти в първо студио на Националното радио. Трябва да ви кажа, че никнат такива поколения отдолу, които се учат от точно такива фолклорни групи, изпълнители и изпълнителки, които, като ги слушаш, ум да ти зайде. Това говори, че българският фолклор никога не може да бъде задушен. Българщината никога не може да бъде задушена. Но трябва да се положат усилия, защото, честно казано, главна мечка хоро не играе. Не може да се прави нещо без материални средства. Аз съм абсолютно сигурен, че господин Жабов, че Общинският съвет в Средец ще помогне да се оправят всички тия неща. Но само с закърпване нещата няма останат. Затова пожелавам те нека да продължават да работят със същия дух, защото сега чрез това предаване ще ги чуят в много части на България. Странинската песен винаги е била силна и ще бъде силна. И аз за последно ще кажа, имах честа да бъда приятел с бай Георги Павлов, Бог да го прости. Той казваше, Петю, песента трябва да се пее както е, думите трябва да се изговарят както са. Защото когато тази песен е измислена, в нея е вложена силата на българина и на българката. Аз ще си позволя един лукс да ви поканя в село Визица на 5 август ще има фолклорен събор, ще има панагир и ако дойдеш, са радваме. Бяхме говорили с кмета на село Визица да се прави нещо подобно. Но нека да чуем още две песни от вашето прекрасно изпълнение. Пане, не ти давай.
госпожо Тонева, в края на нашето предаване, преди да чуем и последното ви изпълнение на вас и на вашата група, нещо да се обърнете към нашите зрители, към вашите съселени. Ами, аз пожелавам преди всичко здраве на моите колежки, защото две от тях дойдоха днеска, уважиха ме заради предаването. Пожелавам им здраве на всички и все така да се разбираме и на селото, нека вярват в нас. Ние правим всичко това, за да прославим село Бистрец. А на нашите зрители? На зрителите дано са ни харесали и ще ходим, обещавам, че ще съхраняваме българския фолклор и ще продължаваме да ходим по фестивали, по събирания и това е всичко. Тогава нека да чуем вашето изпълнение. Кои изпълнения ще бъдат? Ами сега аз ще изпълня Димна за вода ходише по Бистрински, тя малко думичи са така. Хайдутите вечеряли и ще завършим с песента Похвали се Буля с Калина, която я изпълнява голямата наша певица, тук даже на снимката отзатие, Димка Владимирова. Тя ни остави дискове тук, разучаваме и нейни песни. Пожелавам и на нея много здраве и да дойде тук в скоро време да се видим. Благодаря много. Нека да чуем песента.